На булевар България 59 в блок 7А се намира магазина на фирма Веломания Drag Zone. А това, което ви показвам точно в момента, е най-новия модел на Drag. Това е наследника на Climber. Този модел се нарича C1. Надявам се да е интересен на всички, които обичат да подскачат с колелетата си. Сега ще ви го покажа по-далеч. Тук е в най-различни модификации, гуми, сглобки и така нататък. Комплектовки, както им казват. Може да видите рамката, вилката, моделите. Тук виждате сгъваеми велосипеди плюс един ретро велосипед, оборудване, дрехи, защитни, линове, тениски, спортни, каски. Сега ще ви покажа още няколко модела. Тук са американските трекове, които фирма Веломания предлага. Тук може да ги видите. Тук има няколко шосейни модела изложени. Скъпи. Сега ще слезаме на долния етаж. Ще минем покрай стената с снимките на състезателите. Съответно на долния етаж, който обикновено не се вижда от клиентите, е по-скрит. Всъщност трябва да се гледа и той. Има детски каски, пак протектори, най-различни седалки, оборудване, шини най-различни. И вече стигаме до BMX моделчеството и детските велосипеди. Ето тук за всички любители на BMX карането може да видите BMX велосипедите, които предлагат в този магазин. Те са на фирмата Мира повечето. Ето още няколко детски велосипеда. Съответно още няколко BMX модела. За изглежда доста впечатляващо. Шини, гуми, най-различни модели, най-различни цени. Може да си ги видите в сайта на Drag. Тук не трябва да се пропуска вилките, които предлагат. Можете да ги видите, имат промоции, най-различни от време на време. Заповядайте в Drag Zone на булевар България 59, блок 7А и ще намерите велосипеда, който търсите. Сега пак се качваме на основния етаж, да ви покажа още какво има на него. Ето още облекла, каски, велосипеди, раници, детски каски, детски велосипеди, велосипеди от по-висок клас са изложени на стената. Може да ги видите, това са моделите Драгомир. Още детски велосипеди, най-различни. Стигаме до велосипедите от малко по-висок клас Drag.
Интересни са шосейните велосипеди, така наречените велосипеди за градско каране, градски велосипеди, можете да ги видите. Това, което виждате в момента, е така наречения хибрид. Това е хем велосипед, хем моторче. Има акумулатор, с който може да, който може да издържи около 100 км градско каране. Преспокойно, предостатъчно, за да минете през цяла София 2-3 пъти. Например, стигаме до моделите за даунхил. Factory DH, Драгомир. И след малко ще ви покажа моделите на трек. Ето това е трек в някакъв слаб DH вариант. Съответно другия трек. Продължаваме напред. Сега ще видите компютърчета за велосипеди, които предлага този магазин. Ето голямо разнообразие, компютърчета, фарчета, заключалки, колчета, лапи, калници, всичко, което ви е нужно. Има още няколко модела. Драг за каране. Онтарио. Клаймбер. Всичкото това е познато на българския пазар с неговата голяма издържливост. ZX1 също доста стабилен модел. Така още резервни части, допълнителни амортисьори, допълнителни екстри. Заповядайте в магазина DragZone 2, грешка за DragZone, и ще намерите голямо разнообразие велосипеди, части за велосипеди, Shimano, Drag, Trek. Ето тук може да видите и работилницата на магазина, там където се правят по-интересните неща. Заповядайте, магазина е доста обширен и разнообразието е наистина голямо. За всички възрасти, велосипеди, по ваш вкус.